Така, скъпи студенти, драги колеги, уважаеми доцент Генев, знаете ли, че между 2 и 3 часа се отварят вратите на съня? Затова предлагам да не загасваме лампите. Така. Няма да благодаря на организаторите, защото аз също в известна степен се чувствам домакин, макар че Мария свърши цялата основна работа, защото все пак пише медицински университет, Пловдив, това е една чудесна инициатива. Защо пожелах да участвам в TED? Защото мотото на TED, което много добре знаете, беше причината, заради която станах преподавател в медицинския университет. Между нас казано, това беше причината, заради която станах ректор. Тук вече имах и надежда, че много една част от тези идеи ще успея да реализирам. И действително за първата година, която още не е свършила мандата, ние успяхме да реализираме много неща. Второто нещо, което е също много важно. Надявам се, че вие всички сте прегледали в интернет част от презентациите на TED. Това бяха две много провокиращи експозети. Първото е на един господин, който се казва Стив Керел, който упражнява своето чувство за хумор за сметка на България. Приплитайки, гарнирайки лъжата с истини, истината с лъжи. Някой от вас, ако е попадал, нека да го види внимателно, това, което ме провокира, че всъщност там той използваше доказателства от руски вестници, на руски, с руски текстове. Така че в TED има най-различни неща. Има великолепни, вдъхновяващи лекции, които чухме и днеска, но в TED има и манипулации, има, както казвам сега, и продуктово позициониране, има личен пиар и какво ли не. Една от думите, разбира се, и манипулация. TED е все пак една идея, която се превръща в модерна медия. И още едно, много интересна, една много интересна презентация на Себастиан Бернике, който всъщност прави обобщение на, нека да го речем, мета-анализ. И сега това е модерна дума в научната публицистика на една около 1000 TED презентации. И до какъв извод стига? Че всичките тези презентации, скъпи колеги, могат да бъдат фокусирани, обединени около 6 думи. Кои са тези думи? Виждате ги тук в меню. Менюто TEDx. Бог. Над 85% от хората са религиозни в широкия смисъл на думата. Вярвам Бог. Секс, разбира се, нищо, което не е сексапилно, не може да индустриализира студентите. Така че днес прочетах в един вестник, че младите хора вече ценят парите повече, отколкото секс. Разбира се, парите. Ние сме едно комерциално общество, за съжаление. Любовта. Любовта във всичките аспекти. Изключително нещо. Любовта. Бог е любов, любовта е Бог и така нататък. Много тези неща са взаимно свързани. Разбира се, духовността. Она, което е основата на нашето съществуване, на нашата личност, така нататък. Смисъл на живота, трудните и сложните въпроси. Може към тях да прибавяте още 5, 6, 10 думи, но те всички ще бъдат клонинги на тези. Тези, които са показани. Така че около тях всъщност се въртят вдъхновяващите лекции на TED. Всичко това може да бъде казано и много по-просто, защото не претендирам, че това е максима или афоризъм. Не е необходимо много, за да имаш съдържателен живот. Една любов, едно дете, могат да бъдат и повече, едно призвание. Всъщност темата на моята лекция е за ориентирате в медицината и в живота. Чарли Чаплин има една великолепна крилата фраза. Той казва, че на най-важните житейски кръстопътища липсват пътни знаци. Всъщност тук виждате пътните знаци, но тях няма нищо писано. Мога да перифразирам, обичам да перифразирам големите афористици, като кажа, че всъщност на съвременните житейски кръстопътища светят едновременно и трите светлини. Свети и жълтото, свети и зеленото, свети и червеното. Така че наш избор е какво да прави. Затова сметнах, че всъщност моето послание към вас, базиращо се на моя опит, е за ориентирате в медицината и в живота. Целеполагането е едно от най-важните неща, основата на нашия съзнателен живот. Така че това ще бъде и моето финално послание на още и сега, може сега искам да кажа, че целеполагането е това, което дава смисъл на нашето съществуване.
всъщност ориентирате в медицината и в живота, за мен са ето тези две неща. Две неща има и други, разбира се. И това искам всъщност да споделя с вас. Защо обичам патофизиологията? Без да ви чета лекции по патофизиология. И защо обичам вас, студентите? Много тук са били мои студенти и знаят, че всъщност аз съм патофизиолог. Така че патофизиологията е моето вероисповедание. Тук е една задявка с патоанатомията и с физиологията, която много обичам. Както личи от идната, патологична физиология, един патофизиолог струва толкова, колкото един патолог и един физиолог взете заедно. Затова всъщност вие избрахте за ректор не физиолог, не патолог, а един патофизиолог. Един от типичните патофизиологични комплекси, това, което придава остротата, характеристиката, така, чудесните качества на моята дисциплина, това е патофизиологичната, наречено тук патофизиологичен комплект, който съм включил от изкачка на мисли, от филка за език, ускорителни идеи, всичко това го има в моята любима дисциплина. И ето нещо, което искам така да обърнете внимание, малко по-сериозно. Есенциалните патофизиологични въпроси, вие знаете, това са защо и как. Ако погледнем малко по-дълбоко към тях, ще видите, че това са всъщност есенциалните житейски и философски въпроси. А тези въпроси не може да се отговори само с да или с не. За отговорен на тях трябва да се замислим. Едно от нещата, които ви е безкрайно необходимо, това е патофизиологичната интелигентност. Защото медицината ви затрупва с такава информация, че коефициентът ви на интелигентност непрекъснато пада с годините. Поне това съм установил така, практиката. А патофизиологията е една от дисциплините, които пречи на тази тенденция. Защото тя ви позволява как да учите по-ефективно, как да разбираме повече, как да грешим по-малко. Даже първоначално бях решил Мария да, всъщност темата на лекцията ни да бъде физиология, анатомия и патофизиология на медицинската грешка. Но после реших всъщност да посланието ми да бъде малко по-широко, разфокусирано. Така че патофизиологията е това, да, истината за болестите без скучните моменти и всъщност патофизиологията може да бъде всъщност наука за медицинското учене, това, което ви трябва за практиката. Един от големите проблеми за медицинските грешки, това е истинското цунами от информация, която в момента ни залива. Има огромен технологичен скок. Някои от тези неща са събрани тук, в тези няколко картинки. Какво има тук? Има наномедицина. В лекцията на доцент Димитра поставяше въпрос за нанотехнология. Има роботна хирургия. Два интелекта, два изкуствени интелекта, хирург и робот, пардон. Един хирург и един робот застават един до друг. Естествено, че резултатите ще бъдат много по-големи. Геномика, метаболомика, протеомика. Това са неща, които се извършват и развиват с огромна медицина. Това винаги казвам, че е лесно да си патофизиолог, защото цялата медицинска наука работи за нас. Това всъщност учебните по патофизиология трябва да се обновяват на всеки две седмици, което е абсолютно невъзможно. Така че предстои чудесата в медицината, предстоят и аз съм сигурен, че вие ще имате това щастие, да бъдете свидетели на чудесата в медицината. Така че ще имате този голям късмет. Това, от което се нуждаете, на това информационно цунами е всъщност алгоритм, интегрално мислене. Защото медицинските знания се състоят безспорно от фактология, която вие трябва да изустите, неизбежно. А те се състоят и от концепции. Така че медицинските знания, в тесния смисъл на думата, това е комбинацията от факти и концепции. Към тях може да прибавим, разбира се, поведението, стръчностите, уменията и така нататък. А всичките тези медицински знания, само когато бъдат организирани в подходящия начин, тогава, когато вие получите алгоритмите от вашите преподаватели, от вашите добри преподаватели, вие всъщност може да се справите с това море от медицински факти. Медицинските грешки са осмата поред причина за смърт в съвременния свят. Колосални са загубите в този свят. Ставаше въпрос в една от предишните презентации за медицински грешки. Не е възможно да се справим с това информационно цунами, ако не разполагаме с съответни инструментари, с съответните алгоритми и не може да мислим по съответния начин. Патофизиологията е една от дисциплините, които дават тези възможности. Ето още една друга причина за медицинските грешки. Това е парцелирането на медицината на отделни дисциплини. Това парцелиране разглоби медицината на нейните
болния човек на отделните части. Това са само част от медицинските дисциплини. Тази тясна специализация, съчетана с тоталната комерциализация, е една от причините за големите проблеми на съвременната медицина. Патофизиологията пак е една от дисциплините, която се опитва да отново да обедини. Тя предлага холистичния подход. Това, за което говори един великолепен лектор от Станфорд в студичните лекции. И ето още един много голям проблем на съвременната медицина. Аз на лекции винаги говоря за медикализирането. Медикализиране на раждането, на остаряването, на смъртта, на сексуалността, на фобиите, на външния вид, на самочувствието. Невероятно е това медикализиране. Независимо дали има криза в обществото, фармацевтичната индустрия всяка година бележи между 10 и 12% възход. Това е гледната точка на фармацевтичните компании. Лекарства за всичко, както и каза преди малко доцент Генев, всички те имат странични ефекти. Страшно много ефекти. Е, патофизиологията се опитва да направи нещо в тази насока, болейки се с медикализирането и с полипрагназията. Да, тук ще имате лекция с доцент Бойджиев, тук спокойно може да сложим големия проблем с диетите, с хранителните добавки, с витамините у нас, което всъщност вредим на собствения си организъм. И разбира се, решението. Има решение в тази посока. Това е персонализираната медицина. Молекулярното профилиране на болестите. За съжаление, нямам време, но ще прескоча. Вие всъщност ще лекувате по този начин вашите пациенти. И затова ще имате много по-добри резултати. Защо обичам студентите? Ето ви един студент. Това е един от образите на студентите. И много по-добри, разбира се, това, но това е един от вариантите. Защото бъдещето е това, което е всъщност мечтите на нашите студенти. Вашите мечти. Така, изходната позиция, тъй като много важно да си изясним позицията, по която тръгваме, аз съм убеден, че е така. Тъй като с това ще опитам да направя коректор, да сближа позициите, защото не ми се сърдете, сигурен съм, тук има и преподаватели и студенти на лице, пълно разминаване между това, което мислят с преподавателите и студенти един за друг, за своите лекции, за преподавателите ни се прини и така нататък. Това е изходната позиция. Затова всъщност избравим много голям път един контур. Така. И преди всъщност да направя своите финални послания, един слот анализ на студентството. На патофизиологията на студентството. Да, нещо подобно чухме и при Любец. Студентските години, там ставаше въпрос за други представители, са волен в полет към твърда земя. Така. Към твърда земя. За съжаление, това ще го разберете тогава, когато приключи следването. И другото, само при студенти съчетават в едно трите предпоставки за успех, младост, интелект и самонадеяност. За това сте се завиждали. Второто обобщение. Вие смятате, че сте изобретили купоните, вие, не другите, купоните, кръшкането, любовта и кръшкането в любовта и така нататък. Проблемът е, че колкото повече са купоните, толкова повече са двойките по време на сесията. И разбира се, едно от най-хубавите неща в студентската любов, че в нея има повече от двама души и много допълнителни сесии. Все пак студентската любов е алмазът, до което се струва всъщност да порасете, да понесете ти годите на студентството. Третото обобщение. Вие сте интернет любимо поколение. iStudents, там казах iPatients, сега веднага можем да перефразираме. Вие сте iStudents. Защо? Защото сте визуални мислители. Това не е много добре. Вие почвате да живеете в един друг свят, втори свят. Отдалечавате се от реалността. Вие ставате виртуални изпълнители. Замислете се какво означава. Това е алиенация. Вие ставате IT-пленници. IT-студенти. Загуба е да не познаваш красотата на книгата и обикновеното любовно писмо. Сенте Кабалиев говори, че каза, че два пъти е прочел Война и мир. Някой беше казал, че този, който прочете три пъти Война и мир, трябва да получи психиатрична диагноза. И удоверение да прочета. Съжалявам, ако ми е любима. Пиер Безухов.
Всеки случай, вие четете малко, а това е голям проблем. Не так се от реалността. Така че интернет добива на поколение, ако искате го харесвате, ако искате не, но аз мисля, че това е един много сериозен проблем за вас. Така и любовта ви става виртуална. Четвъртото обобщение за студентството е, че следването в медицина е толкова трудно, че младите лекари завършват леко объркани. Не сте все още пациентите на психиатрите. Защо не поводяват напълно, действително не мога да отговоря. Един от големите проблеми за това, колеги, това са медицинските учебници. Аз съм убеден, че голяма част от медицинските учебници превръщат всъщност медицината в истински лабиринт. Имах един студент, който всеки път, когато ме видеше, ми казваше: господин професор, четете професорите учебници, които пишат. Всеки божи път, и аз му казвах: не, не ги четат, защото всъщност учебници се пишат от хора, които не могат да пишат, за хора, които не могат да четат. Това е всъщност проблема с учебниците. Затова всъщност накрая на следването, знанията на студентите приличат на риза, закопчана, неправда, в известна степен. За и против, още малко SWOT анализ. Винаги се възмущаваме колко са нахални днешните студенти. Разбравяме, че всъщност те приличат страшно много от нас, когато бяхме млади. И някъде бях писал, че студентите са странни птици. И съм убеден, че е така. Всичко, което пише, съм убеден, че е така. Държи се, че приятелки към тях не те приемат сериозно. Така ли? Държи се като ментор, те приемат още по-несериозно. Затова понякога се питам, дали не сте някаква по-особена раса. Един много актуален въпрос. Защо днес медицината няма гени? Дали природата си почива, както беше казано в една от предишните лекции? Да не е така. Една от причините, колеги, безспорно е, че всъщност може би тази фраза образованието и насилие. Като демокрацията, бракът, възпитанието, молата и смъртта, моите асистенти не приемат тази моя концепция. Но действително образованието е едно от тези неща, които ампутира гениалността на децата. Много хора, психиатри и педагози казват, че в детската възраст всички ние носим гениални способности. Но образованието е това, което превръща е това кичесто дърво или дървче в една талпа, порязана талпа, или както тук е показано в роботи. Затова не трябва да се страхувате и да експериментирате, да страхувате от грешките. Фантастична презентация. Разбрах, че това е любимата ти презентация. Тя би станала и моя. Това, което момичето изнесе за грешките. Ние се страхуваме да грешим. И по този начин, всъщност, режеме, урязваме оригиналното от нас. Затова се превръщаме в роботи. Затова в край на краищата, може би да, процента на идиотите намалява, но нараства процента на интелигентните идиоти. Така че, ето едно послание още сега. Експериментирайте, не се страхувайте да грешите. Приемете, че грешките са част от нашето съществуване. Ние се страхуваме от санкцията, от стигмата на наказание. Това пречи на креативността. Това всъщност ние се променяме с годините и губиме своите най-ценни качества. Тайната формула, това, което казах, че трябва да сближим позицията на студентите и преподавателите. Колкото по-добри са преподавателите, толкова по-добри са студентите. Това звучи малко като скоро поговорка, но всъщност има смисъл в него. Колкото по-добри са студентите, толкова по-добри са преподавателите. Така ли? Това е истина. И разбира се, от огромно значение е гледната точка и позитивното мислене. Определено, че те са решаващи. Решаващи за крайният резултат. И сега искам да ви кажа една много проста притча. Езоповото време. Която е много точно показва какво е значението на гледната точка и на позитивното мислене. Разхожда се един гръцки философ при каменоломна и вижда трима каменари. И пита всеки един от тях: какво правиш? Първият отговаря: блъскам се с тези камъни. Пита втория: какво правиш? Той отговаря: изкарвам си хляб. Пита третият, който работи тях: какво правиш? Строя храм. Ето това е също значението на гледната точка и позитивното мислене.
Ако нямате позитивно мислене, може да гледате на едно нещо като на тегоба, а друго да гледате на него като на творческо вдъхновение. Това всъщност ви е необходимо позитивно мислене. От време на време никак не е лошо да смените своята гледна точка. Това не означава, че човек е непостоянен. Напротив, оригиналните хора, оригиналните най-често са сменили своето, своята гледна точка и затова са достигали до тези резултати. Стигах до финалните послания. Мисля, че съм във времето. Защо нашите послания не достигат до другите? Защото обикновено те приличат много на писма, сложени в бутилка. Има ли решение на този проблем? Един от вариантите е безспорно, нека го направим така. Заслуженето. Реверанс към те. Да, това е един от вариантите. Защото тук има много финални послания. Все някой от тях ще достигне. Едно от тези послания да достигне до един човек в залата, той ще свърши своята работа. Разбира се, в някои случаи може да се стигне тъкмо до този резултат. Нали? Това е литургианският човек. Балансът, пропорциите, хармонията на Леонардо да Винчи. Той беше всъщност и любимата картина на моя учител, професор Лучев. Той включваше много често в своите лекции. Не е имал много философии в тази. За съжаление обаче, тъй като човек вижда толкова колкото знае, това е казано от Гьоте, и чува толкова колкото разбира, много е вероятно всъщност да не се получи никакъв крайен резултат. Но все пак надяваме се, че ще има такъв крайен резултат. Ето един от моите любими афоризми. Една мисъл, която съм, мисля, че ще много говори, обикновено оценяват по-възрастните хора. Дай Боже и вие да сте вече достатъчно зрели за нея, че чувството за хумор е Божието чувство за реалност. Божието чувство за реалност. А добротата Божията същност. Всички се нуждаем много повече доброта, повече чудоколюбие. Добротата в широки смисъл. Планата, човешката доброта и т.н. Така че това са заради тези неща, всъщност се засих да бъда лектор на ТЕД. Разбира се, още няколко по-практични. Светът на мечтите е единствения свят, който ни принадлежи изцяло. Това не бива да се отказваме от него. Най-бързото и най-лесно се затъпява от материални мечти, от скромни мечти. Така че мечтайте смело. Хората мечтаят по различен начин. Чухте доцент Анави, той мечтае за XXL тубули, някои мечтаят за XXL размери, други за XXL банкови сметки. Няма значение, важното е да мечтаете, но всъщност много е важно мечтите да бъдат материални. И другото, което всъщност мога да си показва, бъдете щастливи, че сте родени в тази прекрасна България. Прекрасна страна България. Защо? Защото България е чудесна платформа, както за скок в пропастта, така и за скок в небето. Така че, защо да не го кажем това? Въпреки, че вижте в ТЕД имаше едно отвратително послание за положението в България. Това, което ми провокира да бъде днес тук. И още нещо, което искам да ви кажа, което всъщност беше основата на посланието на продуцента на Викам аз. Позволявам си да го презумирам, това ми е много близък приятел. Защото горе всичко съм и кум. Така че, скъпи студенти, науката има нужда от вас. Има нужда от кое? От вашият ентусиазъм, от вашето лекомислие, от вашата наивност. Въпреки, че науката не е проста работа, тя е трудна. Това е един маратонски, щафетен спорт, нека да го дарете. Това, което много често пише и се шегувам, че научната кариера е като слава фалова между вратички, само че не пълна надолу, ще както истински слава на горе. Освен това, науката е неизчерпаем източник на заблуди. И повярвайте ми, науката всъщност може да бъде и забавление, както и пише. Тя е по-голямо забавление от самото забавление. Но затова всъщност трябва да влезете малко по-дълбоко в нея. И трябва да я обичате и да я вярвате. И последното послание. Знам, че колкото повече човек говори на такива места, толкова по-малко става главата, толкова по-малко неща носите вкъщи. Знам, не въпреки това си позволих да кажа много, доста неща. И все пак, някакви неща, които държа, обикновено последните неща остават в главата. Знаете ли защо всъщност презентацията на ТЕД са 18 минути? Защото психолозите са доказали,
че на 18-та минута са будни само 50% от аудиторията. На 40-та минута вече има само 20% участници. Така че надявам се, че поне 50% от вас в момента ми слушат внимателно. Ето и финалното послание. Ние не сме програмирани да бъдем стърпливци. В това не бъдете стърпливци. Не бъдете наблюдатели. Бъдете активни участници. Но не бъдете агресивни. Една от лекциите преди малко беше агресивна. Не бъдете в никакъв случай агресивни, защото агресията е суицид. Агресията е самоубийство. И това е всъщност, което казал великият Махатма Ганди. И другото нещо, което звучи малко в стила на Стив Джобс, но не е в стила на точно Стив Джобс, а е всъщност стила на професор Костяне, трябва да силно отповядате в нещо значимо. Открийте своя Бог. Няма значение какъв това е. И това ще направи живота ви много по-смислен, по-успешен и много-много по-интересен. Е, да обобщим. Защо обичам патофизиологите и студентите? Под заглавието всъщност на моята лекция беше всъщност за ориентирите в живота и медицината. Ето ги тук всъщност. Защо обичам тези картинки? Това е един от начин на изява, на отговора. Всъщност обичам ги, защото са креативни, обичам ги, защото са креативни, цветни, провокативни, сексапилни и така нататък. И разбира се, това, което е най-важното, когато имате стойностни ориентирани, стойностни ориентири, това всъщност смисъл на моята лекция беше за ориентирите в живота. Само когато имате стойностни ориентирани, когато имате целеполагане, вашия живот ще стане смислен и вълнуващ. Благодаря.